Какво са 20 години? През призмата на времето може би един миг, но всъщност, осъзнавайки, че за нас то е много ценно и знаейки, че не можем да го губим, ние започнахме усърдна работа през 2000-та година. Нашите клиенти бяха много взискателни към нас, но това ни даваше още повече енергия за работа и ни даваше удовлетвореност. Винаги при краен резултат добре свършена работа. Клиентите ни даваха какви ли не задачи. Ние винаги сме се стремили да ги изпълним в срок, качествено и прецизно. С това се гордеем най-много. От усмивките на нашите доволни клиенти. За нас те са постоянна величина. От началото на 2004 година внедрихме изработката и монтажа на вентилируеми фасади от композитен материал, керамика, HPL, фиброцимент и гранитогрес, както и покривни конструкции от стъкло и поликарбонатни плоскости, тъй като трябваше да изпълним изискването на клиентите за комплексно затваряне на сгради. 2006 беше много важна година за нас, защото през май месец станахме оторизиран РЕХАЛ партньор. Благодарение на компактността на фирмата и отличната подготовка на персонала, Чехпласт се наложи твърдо, както на българския пазар, така и в Белгия, Франция, Германия и Австрия. Гордеем се с нашите изпълнени проекти, офисни и жилищни сгради, хотели, хранителни магазини на големи вериги, банкови офиси, бензиностанции и еднофамилни къщи в цялата страна. Ние вярваме, че никога не е излишно да си сверим часовниците. Чехпласт не пропуска специализирани браншови изложения на производители на дограма в Нюрнберг и Мюнхен, Германия, Солун, Гърция и Истанбул, Турция. Ето какво са 20 години за нас. Определено си струваше всички усилия. Отлично качество в срок, непрекъснато развитие и инвестиции, за да може да стоим здраво на пазара. Ние от Чехпласт знаем, че идеите на нашите клиенти са важни. Не подценяваме и поставените от вас задачи. За нас всяка идея има решение. Всяка задача се изпълнява и то прецизно и качествено. Чехпласт. Увеличаването на броя клиенти е нашият критерий за доверието, което сме изградили. За повече информация посетете нашия сайт chechplast.com. Харесайте и нашата Facebook страница. Абонирайте се за нас и в YouTube канала ни, за да проследите целия процес. 20 години. Един от доказалите се и утвърдени производители на дограма. Чехпласт. С грижа за сградата ви.